Здравейте хора, това съм следващия, че днес ще играем на Roblox. Да. Малко неочаквано видео. Айде. Ще играем именно на... тук. Само да спра това. Почва се Microsoft Teams. Айде бе. Най-накрая. Сега спра звука. Бам. Бам. Е така. И да започваме. Само секунда хора. Ще проверя дали снимаме. Да, снимаме. Ая. Почва се. Футста. Хора, не знам, нещо бъгва. Както винаги, видеото не започва с Roblox, видеото започва с бъгове и такива прости. Тън-дън. Ето. Най-накрая. Добре, нека играем ще поиграем на Work at Peace Place. Между другото, има моя игра Nightmare History. Би трябвало да оставя линк долу в описанието, така че да може да поиграете на нея. И да започваме. Сега ви покажа някакви нови неща имам. Само секундичка. Така мисля, че ще е по-добре. Цъкаме play и да започваме. Ще отиваме тук в къща и ще се питате. Какво е къща? Окей, ще бъде. Ами не. Бам-бам! Имаме гараж, не само гараж, но и втория етаж. Аз че съм снимала вече на Work at Peace Place. Така мога първи. Тук спа. Ето лайката, тук имам наша банчета. Не мога банвам някакви хора. И да, тук всичко. Хладилници, а на втория етаж имам някаква стаичка. Тук вече може да разберете какво е това. Ето тук има надпис. А именно тоалетната. Но към нея след малко. Тук живее Пет. Така викам на котката ми. Тоест тя се казва така, Пет. Обикновено взимам я, код, стоп и е така тук спи той. Също така тук имаме мога да седна. Да си пусна нещо на телевизора. Примерно е това. Това не е реклама. И мога... Най-якото е това. Цъкаме го. И мога да отида в DOS. И в някаква друга игра. Ето, тук може да избера някакви игри. И да. Ай, туалетната. Да, това ще ви покажа. Тя малко. Ето тук туалетната. Как да спектейтват съседите. Идвате тук. Е така се отдалечават и могат да спектейтват какво правят там. А те не виждат, защото обикновено те не се виждат от другата страна. Давай, нека слезнем. Опа, бам. И да, това е за къщата ми. Сега отиваме на работа. Чакай се да покажа моята кола.
бам. Отиваме в аз обикновено работя като ама не ги впревам, това е тук. Да, превам. Open, бам, спада. Ей, това нямам.
Искам да ви поставя в кухнята. Три пъти, за всеки случай. Кик, няма ли бутон кик? Значи аз мога да гласувам да махна Волф Бан. Връща ми извиняй. Мисля, нищо не прави. Ано ще да Сега ще покажа аз, менеджер, трябва да показвам на тези как се работи. Това е срам. Това е срам. Срам, позор, да. Са. Ето, между да спава още не става. Да вика, о, не, то няма мишенки, аз няма да измерим. Окей, ще спавам много неща, особено те стои това. Така мога да направим, защото нямаме много малко от такива ставки. Окей, стига толкова. Мисля, че можеш просто е така, без да задържаш. Бам, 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 бам. На телефона е много по-сложно. Бам, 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 бам. Бам, бам, окей, слезам. Бам, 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 бам. Мисля, че защото наистина няма много место. Но ще сложа още. Надявам се да не ги бутна някъде в езерото. Защото много ме рязат хората, които просто влизат с този камион в водата. И да влезнат, няма продукти. Мисля, цялата работа отива в туалетната. Така, както да кажем. Окей, ме трябва. Ай, влизай. О, все тая. Дай, влизам тук. Едно имам преди. Едно.
На касата човек, който готви, първо да вземе на някакви точки, не знам какво това. Първо да отнем на това, готви този от, да не казвам. Защото трябва да символизирам. Чао на всички!